Виско, въобще не ми е забавно да се занимавам с малокалибрени ченгета. Fuck the police, suck my police, kiss my dick with police, please my police. Това е ред на мисли. Обявих този негър банен за национално издирване. От нейния телефон. Това е защото не мога да накарам нито един шизофреник да свърши, нали, и най-мъничката работичка. Този параграф, второ РПО, се занимава с точно такива тотални шизофреници. И сега ще промети, че шизофреника вика: дръжте шизофреника. Господин Държавна сигурност звъни на охранителите на паркинга ми, нали, за да им кажа: бау, ху. Шоуто е сега и Ролиса ми показва 10:27. Мога ти гарантирам, че трябва да си сигурен, че в 10:30 всяко ченге ще дойде тук да го еба. Но аз не съм хомосексуален. Един български държавен служител щях да съм, ако бяха на издръжка на държавата. При положение, че държавата е на моя издръжка, всички вие сте обратни. Това е ред на мисли, остават 2 минути, не знам си колко секунди, така, в които ти обяснявам накратко, че тая съвсем изопачена госпожа Янка Димитрова Иванова Димитрова, кой го иска за нея? Ревизор, 80 и след малко 8 годишния тотален манекен. Представи си го. Представи си за 8 годишен тотален манекен, който въобще не си мърда шланга за нищо. Спи по 16 часа на ден, тикам, гърми хардкор националната музика, спи пусти боде бе, нали? Защо става? Това е ред на мисли, 10:29. И 3 секунди за старт. Когато мастер той е твърд адмирал, който не желае да се занимава повече с бавно развести сержанти. Нищо път да ги бей. За кому е да ги уволня? Най-лесно е да ги взривя. Мога да ти кажа, нали, че не може да ми звъни по телефона ти. Здрасти. Така, 10:30 in the house, времето тече, майката се бе, баща ти бачка, защото цялата държава започва своята стачка. И в този равносмисъл, нали, звъним във второ РПУ, за да изплющим зад врата на всякой бози ченге, което е решило майка си да наебе вътре в районното сега, където го чака неговия баща. Слушайте сега. Започва шоуто. Второ шоу. Добро утро.
Имам един такъв въпрос. След като на 112 съобщих за липсата на моята баба, Янка Димитрова Иванова, дали има някакъв резултат относно нейното намиране? Кога са обаждали на 112? Някъде преди час и половина. И вие къде живеете? Вися, това е сложен въпрос, защото аз живея в България. Сложен въпрос, защото искам да разбера откъде, за да може да се обади на мене, може да се обади на друго районно. Аз нямам информация за вашата баба, зато искам да попитам да ме насоча правилно. Моята баба живее на улица Люлек номер 2, във вашия район. Така? И вие откъде се обаждате? Аз съм един нейн внук, който в момента се намира наблизо в чужбина. Къде? Наблизо в чужбина. Наблизо в чужбина? Точно така. Смятам Букурещ е по-близко от София. Те са предали на 6-7, чакам, нищо не мога да я кажа, мен не съм уведомили. Ами на 112 аз се обяснявах може би 10 минути, че моята баба Янка Димитрова Иванова, нали, е излязала, нали, без телефона си и блуждае някъде между улица Люлек и Лидъла, нали, горе-долу между... А вие ги знаете те са в чужбина като сте? Защото нямам нужда от видеонаблюдение, за да ми е ясно къде се намира този робот баба ми. А вие как се казвате? Аз се казвам Георги Димитров Дашанов и това е твоята тотална грешка. Моля? Сега не мисля моли, ами разбери. Аз се успокойте първо. Сега държите ми тон безмислено. Аз искам да събера информация за вашата баба, защото аз нищо не знам. Вие ми се карате на мене. Успокойте се малко. Добре, аз съм много спокоен. Дайте сега егенето да изкарам вашата баба. Егенето по вашето егене да разбера как се казва баба ви. Не, нейното егене е 30... Не, вашето дайте, вие не се държа на... Вися, моето егене ще ти създаде огромен проблем. 7906 25 09 60. Чакайте малко по-бавно, че не разбра. 7906 25 09 60. Връщай ми паспорта, ейш. 0960. Така, най-вероятно паспорта ми, пачката ми, валута, всичко останало е вътре при вас. Моите. Чакайте сега, оставете сега. Вие имате огромен проблем, господине. Вие имате огромен проблем в момента. Ние се познаваме с тебе. Абе. Няма тук в районото. Няма стане. Георги Димитров Дишинов. Познаваме се, в районото. Аз не познавам никакъв Дишинов, ще се храниш боля. Разбрах коя баба ти, добре ще я проверим. Майната е на баба ми. Така, разбрах за баба ти за какво става въпрос. Вече знае за какво става въпрос, ще разберем на къде. Баба ти ще вършим проверка. Айде. Благодаря, чао. Аз съм бил огромен ченге.